Здравейте, хардкрафтери! Аз съм Павката44 и това е епизод 12 от нашата поредица в Хардкрафт. Така, сега ще отидем на PvP-то, после на HC Games и да ви кажа, че как се казваше, бе? Да, в края на клипа ще си обирам градината, като пичагата. Не знам дали му гледате клиповете за Тропик, така, мод. Аз ви го препоръчвам. Та във VBOX, така да се каже, регистрацията ми е Craft44, в YouTube канала ми е Павел Ангелов. Така, нямам шанс за атака. О! Така. Сега ще пребачкаме Никола. Никола 223. Така. И така, това беше PvP-то. Сега нека да продължим с HC Games. Така. Тези ми защо са. Но, нека са тук. Мен ми пречат. И това е страхотно. Аз искам така малко да съм празен. Малко късичък. Извинете за грешката, ще бъде клипът. Другия път ще бъде повече минути. Не се знае колко. Така, сега ще отидем. Аз пък на LARP на HC Games. Другия път ще ви покажа други неща. Други така нови ларпове. Така. Така. Доста хора са будни са. Модератор 15 е печен. Колко гледа този клип, значи много е щастлив. Извинявайте за грешките, които Веном допусна. Ту, Ендерман. Е голям печага, той каза хай. Браво. Браво на Ендерман, той е страхотен. Така, да ви кажа, че имам Fruit Ninja на компютъра. Тоест аз нямам от компютър в момента, тъй като моят лаптоп е развален и няма интернет. Не трябваше да ви го казвам това, но нищо. Аз си голямата ми уста. Простете за грешката на всички, които гледат този клип. Така, сега не знам колко още е. Аз не съм гласувал на HC Games. Леле. Аз съм си забравил главата. Така. Аз да ви кажа, че Хардкрафт много ме вълнува, особено на този спаун. Аз клиповете ги преработвам с Camtasia. В този клип, т.е. в другия клип, мисля, че ще има и интро. Т.е. в този и в другите за нататък ще има интро. Така мисля. Но ще проуча как се прави. Трябват ми така да в коментарите искам малко така как да се каже са. Линкове за отвори с как се правят с блазерот. И не знам, той сигурно не може да се използва. С пламенен прах. Искам блазер powder.
трябват ми такива отвори. Сигурно са за силата, не знам. Имам умения още за HC Games. Още ако този и другият, сега Jump го мина, приключвам с HC Games, обирам си градината и казвам чао на всички, които сега в момента гледат клипа. Гадна работа. Така. Сега, после вече ще казвам да казват ББ, бай-бай на VBOX и YouTube. Това е направо да се смееш яко. Така. Ще обера брадавцата само и ще приключвам с клипа. Мразя зомбита. Само да се оправи лага. Много мразя лаговете. Така. Нека да привършваме по-бързо, защото на мен ми се спи. Но не се колебайте. Аз мога да играя до по-късно да издържа, разбира се. Така. В Хардкрафт малко възможно е са да играят поне 50-60 човека. Това не може да е възможно. Добре, хардкрафтери, това беше от мене. Довиждане, до следващия път.